тъмна съдба. Новият Терминатор, Dark Fate. Беше син от Тим Мивър, с участието на звезди като Линда Хамилтън, Макензи Дейвис, Арнолд Шварценегер, Наталия Рейрас. Е историята на Сара Конър и хибриден човек Киборг, който сега трябва да защити младо момиче от нов модифициран течен терминатор от бъдещето. Също така, Едуард Фурлонг като Джон Конър и във филма. Можете ли да си представите? Такива имена. Би трябвало да е хубав филм, но. Но. Гледах този филм, не мога да кажа точно кога, но мисля, че преди седмица, седмица и половина, две да го кажем най-много. Не исках да правя сега ревю на този филм, не знаех какво да кажа. Разочарован бях и не исках да го правя, защото ще има спойлери. За хората, които не знаят какво означава спойлери, ще се говори за филма и ще си... Ако не сте гледали до сега филм, първо идете да го гледате, тогава се върнете да видите моето ревю. Франчайзът на Терминатор посредство става купчина простотия след втората част. А и третата горе до останост. Да, втората, третата най-вече. И след това вече става пълна просташтина. Играят се с времето така. Така имаме Джеймс Камерън като продуцент и Тим Мила като режисьор. Също така и Линда Хамилтън играе отново Сара Кона. Така че ти смислиш, че този новия филм ще е нещо невероятно. Дори Дженезис преди това, Генезис ли, Дженезис ли, всеки го вика различно, беше малко не на място качели. А тук смислиш, че е нещо готино, разбирате ли? Чувстваш, че нещо се случи във филма. Чувствах, че тук има възможности. И докато този филм е компетентно подпомогнат, и екшен последователностите могат да бъдат приятни за гледане, и предполагах, че като екшен филм за Терминатор нямаше да е толкова лош. Но беше ужасен. Филма беше наистина... Не ми хареса много. И аз го разбирам, може би така, че те се опитват да направят нов Терминатор, нов филм на Терминатор за нова фен аудитория, за нова генерация от фен аудитория, които може би не им пука за по-старите филми на Терминатор. Но в това също няма и логика. Няма логика, защото ти имаш Шварценегер отново, Линда Хамилтън даже отново, макар че си мислих, че е мъртва, защото май в третата част, докато с... нещо така ми приблизнява, докато правя това ревю, че май там ме дадоха, че е мъртва. Там се не обясняваш как е умрял Еди, кога си нещо такова ми вблика в мозъка, но както и да е. А, и също така имате и Джеймс Камерън. Така че защо не сте се опитали поне да направите почет на първите два филма? А може би те са се опитали. Може би просто не са знали, че направят така гигантска простотия, като новия Терминатор. Може би те са се опитали да го почитат някак, в смисъл, да го направят по-подходящ за първите два филма, но не се усеща, че са искали да го направят това. Така сега трябва да говоря за филма, но така, много мразя това. Нека бута на страна моите страхове и бъда реалистичен. Така да поговорим за филма. Макензи Дейвис е наистина много добра. Дай си помислих, че е истинска гадняка във филма. Тя посвети много на тази роля и аз си помислих, че е прекрасна във филма. Линда Хамилтън до някъде е любимата ми част във филма. Тя е страхотна, тя е невероятна, нейният герой е страхотен. Тя се допълва тотално добре за филма след толкова години по-късно. И ми е приятно да я видя отново във филма. Въпреки факта, че не ми хареса какво са направили с историята на Арнолд Шварценегер, помислих, че ще бъде много забавно във филма. Странно е, защото не ми хареса какво те правят с героя на Арнолд Шварценегер. Но аз безспорно се засмях няколко пъти. Но ако сте гледали трейлера, на който даже аз направих реакция преди няколко месеца, някъде тук отгоре даже мога да ви я сложа. Даже не ще ви я сложа, ще ви я сложа. Да, но ако сте гледали трейлера, ще разберете, че те го намерят в къща, в гората. Не мисля, че се споря, ако каза, че героя му е нещо в застой, което според мен е много странно.
Както казах, поредицата от екшън действия са пропулсивни. Има много от тях и имам чувство, че филмът се движи последователно, въпреки че си мислих да се влачи значително по средата на филма. Екшън поредици се чувстват прекалено стегнати и просто някак си не е реално. Ще ги сравня с филмите от 80-те в началото на 20-те години. Вероятно повече, отколкото може би искате да направя в това видео. Но мисля, че е някак необходимо. Защо тези филми, направени преди толкова много години, изглеждат толкова добре, толкова по-добре от сега? Те изглеждат по-добре, защото се е случвало наистина толкова простоти в този новия филм, които дори даже не са се случвали. Дори някои от нещата във филма не са се случвали. Като, например, катастрофите с коли. Дори там има някакви бляскави филтри. Ефекти от бляскави филтри, където не се личи, че това е реално. Ще говорим за това малко по-късно. Нещо, което ме накара да се бъгна от този филм, което ми довежда да мисля дали това наистина е някаква рециклирана поредица на Терминатор 2. Има допълнителни два малки там герои и някакви неща. Не може да бъде все без някой да защитава друг някой. Някой защитава някой от Терминатор. Много съвсем същото ми е, не знам някак си. Дори Терминатор Salvation го уважава много повече от следващите поредици. Те се дължават малко повече за това, което би трябвало да случи, да я знам. Някакво по-различно ми се вижда. Даже не ми е от любимите части, но не знам, ако трябва да му давам оценка от 1 до 10, както в IMDb, за мен този филм ще е нещо между 4 и 5 качели. Нещо такова. Даже предната част, Генезис, ми хареса май малко повече. Имаше повече базици за Арнолд Шварценегер. Той се базика с там качели повече. Но пък на предния ги нямах Линда Хамилтън, Маккензи Девисън е тук сега. Което горе-долу ми е като една и съща оценка и ми давам и на двата филма, на Генезис и на този. Те всички са много добри във филма и аз харесвам тези герои, харесвам и да ги виждам. Тук даже екшена е малко по-добър от Генезис, добре режисиран, по-добър беше малко. Тук е историята, хора, историята, сценария, всичко в него просто изкара този филм от мен някакси. Изкара го. Исках просто като на Терминатор, фен на Терминатор филмите, да му дам нещо като оценка между 7 и 8. Но нека бъдем реалисти. Тази част направена повече за като за екшен филми. Така, нека да започнем с спойлер. Имаме Джон Конър и Сара Конър. Значи започва така. Имаме отново Джон Конър, имаме и Сара Конър. Седящи в един ресторант. Появява се Терминаторът и убива Джон Конър. Така започва филм, в което няма никаква логика и ще чувствам много зле за края на Терминатор 2 сега. Всички тези жертви, където бяха направени, важната мисия да запазят Джон Конър жив и да унищожат Скайнет, всичко това вече няма значение, защото той по дяволите умира. Нещо наречено Легион се появява и завзема света точно както Скайнет. И това е истинският проблем в момента. Това е единственият проблем, който имам с франчайз на Терминатор. Времевата линия е напълно прецакана. И това се случва в много филми, в които имаме пътуване във времето. Много трудно да го направиш правилно. Защото имаш много неща, които се случват. И е наистина невъзможно да го разгадаеш. И съм мъчил да го разгадая. И затова пред някои сцени на филма не ме разочароваха, не ме вбесиха, но мислех, че имат някаква причина да го направят това. Но явно са нямали никаква. Този нов герой във филма
новият герой Дани, което е момиче, се опитват да защитят този път нея. Дори има част във филма, където Сара Конър казва, че тя е новия Джон Конър. Беше толкова очевидно, че всъщност това ме накара да се присмивам. Така че не го оправдават. Те просто все едно ни казват, ей, знаете ли този сюжет? Въобще не им пука по дяволите. Просто са казали, ще го купираме наново все едно от втората част, само че са с различни герои. На мен това ми се стои за изключително ненужно и скучно. Така, Арнолд Шварценегер във филма е терминаторът убил Джон Конър. Той е по-стар сега, неговата кожа е състарена, все едно истински човек. И е някак се олегнал с семейство в застой. Сара Конър го пита, знаете, знае ли, че тежиш някъде около 180 кг? И той вика, нашата връзка не е физическа. Това някак си е забавно да ви кажа честно, но също така във филма той казва, че е слагал завеси, което е също много забавно. Има някой момент във филма, където той е страхотен. И той стои добре във филма. Терминаторът може просто да го обучаваш. Сериите до сега показаха, че това не се случва. Може да го учиш от чипа му, който е в главата, както е показано в някоя сцена на Терминатор 2. Частта, в който Терминатор бил Джон Конър на някакси искат да опровергат, да отсъдят тази част, да я знам. В смисъл, не знам как да го обясня, не трябваше да става. И тази част, в която Терминатора да има Терминатор със съвест и някак си да го направят така, че да защити и да и се го направят така, че да слага завеси. Малко. Не знам. Даже тази част, че той самия е пращал някакви такива съобщения на Сара Конър да ходи на тия 10 деца появяват, не знам там. Уж не знам той ли е. Накрая вече не разбира дали беше той, защото не ми се нарави нещо. И по дяволите аз съм за цялата тази налуничева, за тази цяла налуничева идея за този филм. Но на филмите за Терминатор, поне първите два, почувства, че е хибрид между филм на ужасите и филм на ужасите и научна фантастика. Особено първата част, където Арнолд беше неудържима сила, където искаш да те убие, ако му дадеш възможност. Сега са го направили толкова сигурен и няма нищо в него, че е опасно. Просто филмът е направен по-кървав, екшън и това е. Така, ако ви харесва моето ревю за филма, дайте едно лайк, че абонирате за мен и за други ревюта на филми. Това беше първият филм, на който правя ревю, дано да ви харесало. И го направя, защото Терминатор ми е любимия филм. Довиждане до нови срещи и живота да е хубав.